Да ти обясним нещо на тебе, госпожице Норофен. Може би. Обаче много те бива да пиеш Норофен през носа. А т.е. с енергийни напитки. Извиняваме се. Норофен, знам, че гледаш. Аз съм този, който ти не можеш да имаш. Първо, да ти обясним нещо на тебе, госпожице Норофен. Може би. Ей! Чука майка ти на гроба ти, свършил в нея, после пикая на него протежето на секта, дете с накаленото его. И педалче до него, и него, и него, и него, и него, и него. Ей, педали, аз съм проблемното дете, мога ви дам да ми го полъскате с двете си ръце. Ама не ти, Надя, дори да беше проститутка, пак нямаше да ти се обадя. Спокойно, пиченца, имам при термови, извадим некролозите. Да излезете срещу мен, трябва да сте бахти простите палячовци. Пращаш други хора от твое име да говорят. Спонжва от невероятен мачо си, ела да те почерпим малко начо си, защото като мене това е хорската радост, пич. Евентуално курвата ви излага с добрената ми. Сам си направиха какво за остава да не оставя тупка в главата ти. Ама огнестрелно са ми лепнали до животна, но и без пистолет пак ще те пратиме в гроба. Да няма да намесвам даже бандатите педали. Приятно ме, аз съм последния самурай. Още си чудил от живота как не сте се предали. Как не сте се предали. Ще ви удавим като курвата ти Надя се дави с чуждите членове, докато ти си правиш мужика, честно е. Каква така с тия твоите минотавърски рога, вземи мини под някоя тъга. Протеженци си, шот си сакат, бих те удавил на някой край речен ръкав. Дявол лукав съм бе. Ура ме боли, дали с нещо ще си съгласен от това, защото твой глас е поредното копие. Че те убиме погребението ти ще бъде в Скопие. Щот шматчици, докато си играли пред блока. Аз съм продавал дрога и съм си играл с дявола и бога. Питай моите хора, те ще ти кажат, няма нищо да не мога. О да, водя мощна орда майстори в тъмните игри, затова не вярваш ли? Защото ще изчезнете в пълните тълпи, педалчета тъпи. Какво до петък, кое разбираш, ще ставам сутринта за 10 минути и вече съм вънаредил шматки пробити умрели. С краден микрофон, който зареждам, разбираш, и с умрелия си кабел на принтера, шматароци. В кухнята записвам, да ми лапат и курала мишки. И другия път паляк мръсен ще застава сам, разбираш ли? Кът мъж